The Voice. Добре, сега какво? Pickaxe. Pickaxe. Ай, да. Много не е снимал, цели 3 месеца. 4 или 5 даже. Не говорим за хитър. Добре, и знам за какво е този айс. И бързо да го правя, защото къде е крафтинг тейбъла? Да! А сега ще става ли Stone Generator, момиче? От другия блок сега го служил. Омага. Ми, те от тук да го пуснем. Добре, така. Така. Готово. Голямо постижение. Къде сега? Къде да ги сложа? Къде да ги сложа? Тук пъмкин. Мамо, няма да имаме пъмкин. Падна, да. Какво? Добре, че хубаво е да имам единия, защото сме трудоодни. И на мен и трябва спешна храна. С колко пари имам? О, 133 лева. Вау. Вау. Шоп. Добре, админ шоп. Добре бе! Що няма картинки? Турнин, рекорд, гол, рекорд. Да, ме това е гадно. Jukebox, book, плея ми... Смолт ми да проект... Не, тук не са. Пъмпкин трябва някъде. Potato item. Carrot item. Ще си имаме моркови и картофи. Melon seeds. Melon. Pumpkin seeds, това ми трябваше. И melon seeds. Колко пари имам още? 96 лева. Окей, ще купя хляб. Много хляб. Имам 2 стака и 26. Крилен порк. Island. Добре, сега... Честито! Вече имаме 2 стака и 26 бред. Бързо яш! Ами за...
падна тук, дали ще умра? Аз тук ще се удавя ли? Да, няма да се удавя. Значи тук може... Осимчо. Но ми имам само 7, заповядай. Имам 8. Имал съм 8, бе, имал съм. Искаш ли да падна? Пада! И се съживих. Алло? Алло? Ело? Алло? Najlonci. Какво? Как казал Цигин? Да. Сега искам да ти кажа, че кое. Лавата трябва да потече във водата. Сега... А когато водата потече в лавата, се получава обсидиан. Може ли да се изкъпя? О, много ти благодаря. Стъкнах! Пак стъкнах. Сега наистина стъкнах, гледай. Какво беше порк? Да. Това е порчо. Този саплинг няма ли да пораства вече? Искам да ти кажа, че трябва да си разширим айланда. То си е безплатно клипа. Стъпно. Спутваме в лавата. Бях паднал, щях да загубя един кактус. 15 мил. Имаме една кофа. Сега ще ти взема лавата.
Аз облудка тебе! И за тези миг малко. Дали мога да го взема? Не, дай си ми го! Искам си бедрок. Сега тук стълбава, бе! Ти па как си го запушил? Това е лошо. О, тук има въздух! Тук има въздух! Добре, предлагам повече да не падаме. Защо? Не ми казай, че... Не! Не ми казай, че... Айде бързо! Просто напиши Island. Айде, аз съм на Island. Абе, човек, защото... Ама ти... Какво? Аз тук ще си сетна холм. Защото Island е по-дълго. Защото Island е по-дълго и ме мързи да го пиша. Island. Добре, минало е половин час. Колко? Мама му. Абе, пак ли ще оцеляваш? А какво? Слизаш надолу! Чакай. Сетни си холма, е тука. Сетни си. Е тука. Сет холм. Как? Не трябва да мърдаме. По-добре да пишем Island. Внимавай, тук можеш да стъпчиш нещо. Защото трябва да си увеличим големината на Айланда. Всъщност е много ценен материал, защото без него не може да има Майнкрафт, без него не може Seeds, без него не може да пораства нищо, без него... Да, вярно. Не, човек, бедрока е най-безполезният, той не може да се чупи. Само можеш да бъркаш вътре и да се опитваш да го щупиш. Екстремист съм. Опа! Хвърли се.